Започваме с председателят на Българската стопанска камара, Радосвет Радев. Здравейте. Здравейте, добре. Може ли да се прави бизнес в България? Кой иска да прави бизнес в България? Естествено, че може да се прави бизнес и той се прави, и то се прави според мен съвсем не зле. Самия факт, че годишно ръста на брутния вътрешен продукт на страната ни е над 4% и това не е изолиран случай, е поредица от години. Това показва, че бизнесът работи, че създава. Категорично България е една нормална европейска държава с отворена икономика, където има всевъзможни инвеститори, и български, и чуждестранни. И самия факт, че избират мястото, в което да развиват бизнеса си, и българските инвеститори, и чуждестранните инвеститори, да е нашата родина, е чудесно. Аз сега, че имам няколко въпроса, които се пораждат от този отговор. Защо, след като тук беше преди няколко дни министъра на икономиката, който каже, че 3,5% е инфлацията, 11% увеличение на заплатите в частния сектор, 10% се чака увеличение на заплати в бюджетната сфера и така нататък, и така нататък. Защо тогава обаче почти една четвърт от българите, непрекъснато говорим, че живеят на прага на бедността или под този праг. Говорим за работещи бедни непрекъснато, за липса на кадри. Поред данните, които ви е казал, господин Караниколов, са абсолютно верни. Това е така. Всичките тези цифри са такива. Също така е вярно и, че в България се получават, може би, най-ниските възнаграждения в целия Европейски съюз. За съжаление, дори по-ниски, отколкото в Румъния. Така че и констатацията за работещи бедни също е вярна. Едновременно с това е и вярно това, че няма хора за бизнеса, защото в тази отворена икономика, която е европейската, работника е свободен да продаде труда си, усилията си, фантазията си, амбицията си на онзи работодател, който му плати повече. Той продава собствената си работна сила, собствената си енергия. Колко е дефицита? И в кои сфери? Има ли изявени? Неизчисляемо е, от 120 до 150 хиляди са по свободните позиции незаети. И куриозното е, че няма специфициране на точно определен отрасъл. Реално хора няма навсякъде. От високо така образовани в новите технологии хора до, аз съм го разказал този куриозен случай, че дори и овчари, и падари, и говедари, и това нещо също предстои да бъде внесено като външна, отвън като работна ръка. Така че на практика няма място, където може да кажем, а тук прилива от работещи. Големият проблем е в това, че българската икономика така тръгна. Значи ние бяхме в един момент едва ли не направили етикет от това обществено страдание, бедността. Ние го направихме едва ли не аргумент за инвестициите в България. Ние казвахме, елате тук, защото тук същите хора с същите умения, които има в Австрия, в Германия и в Франция, получават 10 пъти по-малко. И ние това го направихме едва ли не като рекламен слоган за защо да привлечем чуждестранни инвестиции. И са много верни констатациите, че нашата икономика е, би казал, икономика на миналото, защото тя е с изключително ниска добавена стойност. Тук на практика идват само онези, които биха използвали точно ефтината работна ръка. Икономика ни Шлемето, като се измисля, да, че беше вице-премиерът. Да, това е негово изречение, казва, и, и то е точно така. И това е точно така, защото там няма... Ама готови ли сте да предложите новия модел? И какъв, как трябва да изглежда? Готови ли сме? Значи, ако това е изчерпано, трябва нещо ново да се... В момента това, което... Значи икономика не се прави с декрети. Не може утре да приеме Народното събрание, че българската икономика става друга и различна от днешната. За съжаление, в икономическите процеси има и стихийност. Така е тръгнало и, както виждате, те продължават да идват. По същия начин, знаеки, че това се случва, чуждестранните инвеститори знаят, че това се случва. Да, но в последните 10 години са се намалили преките чуждестранни инвестиции. Това не е ли показателно за бизнес климат? Защо не идват? Защото и данъчното законодателство ни е атрактивно. За това, защото вече ние не сме сами. Значи вече има и сериозни конкуренти на България с тези параметри. Нали, погледнете на Сърбия, ако щете дори Румъния, Македония.
Е, тогава Молдова. Как ще накараме да това иска да кажа, че процесите са стихийни и в икономиката. И така или иначе вече на много места започва да се създава българска икономика на високата добавена стойност. Икономика на знанието. Ето, вижте, прочетох днес един материал за едно чудесно нещо. Съжалявам, не го знаех, щях да отида лично в Горна Оряховица, където на практика е направено като фестивал, като панаир на новите технологии, където са възможни идеи, млади хора от ученици и студенти, с техните преподаватели, показват не знам колко наброй високотехнологични продукти, създадени в България. Да, разбира се, с естествено юношеската наивност и не с изящността, която примерно ще получите от Китай, но това се случва вече в България. Но това не е ли по-скоро някакво изключение? Вие сам казвате, че... Това е изключение. Това е така. Това е изключение, но така не е, че това се случва вече. Това се случва и според мен в България бавно и полека ще започнат наистина новите технологии да създават вече новата икономика на България. За съжаление, това трябва да го направи бизнеса. Чакайте. Трябва да го направи бизнеса, не може да го направи държавата, но държавата може да ускори или забави този процес. Ако бъдещето и бъдещето на икономиката ни е на високотехнологичните. Тя е световната икономика. Добре, световните. Ние с какво точно ще... С каква работна сила? При положение, че сами казвате, че има недостиг на каквато и да било ръка, камо ли пък на квалифицирана работна ръка? Значи има този е дълъг процес. Аз разбирам, министъра казва, ние ще заложим на образованието онзи ден тук в студия. Изключително правилно. Ама това е един период от години напред. Така е. Това е най-бавният продукт, който се получава. Образованият човек е най-трудно създавания и бавно създаван продукт. Дайте си сметка, че на 25 години започва работа. Няма ли да има такъв вакуум един за вас бизнеса, който ще се образува и как ще го запълните? Българският бизнес е живял в изключително сложна среда последните 29 години. Значи аз твърдя, че български бизнесмен, предприемач е преживял неща, които неговите американски и английски колеги не са преживели за 200 години. Значи имахме инфлация, хиперинфлация, бягащи хора, връщащи се хора, крадене на фирми, стреляне по улиците, рекет. Всичко това нещо се случи тук само за 29-8 години. И трябва да ви кажа, че български предприемач е доста живов и устойчив човек. По-притеснителното нещо, за да приключим с темата за инвестициите, по-притеснителното нещо, което пак активната страна е български предприемач, че за първи път инвестициите на български предприемачи в странство стават по-големи, отколкото чуждите в България. Тоест, има някакъв негласен, неозвучен, нешумен протест на бизнес средата в България, защото тя е заменена с друга, по-толерантна, по-грижовна за предприемачите. Или те са намерили пък наистина някакъв прекрасен отрасъл, да кажем, в Турция или в Румъния или в Германия, където ентусиазирано инвестират, или в Алжир. Затова аз казвам, че регулациите не могат да създадат бизнес, но могат да променят скоростта, с която той се развива. И от тази гледна точка, извън добре известните 10% посък данък, което са и облагане и корпоративно, и подоходно, мисля, че са доста опасни всички заигравки с увеличаване и утежняването на осигурителната тежест, защото те реално стават вече бреме на същия този предприемач. Да, стои отгоре етикета 10% посък данък, но изведнъж, дай сега ще заявяме по 2000 лева за неназначен човек с увреждания, дай сега ще качим още веднъж здравната вноска, дай още това. И на практика, лекичко по лекичка започват едни ресурси от всичкото, цялото българско предприемачество да отиват по неведомите пътища на държавното преразпределение. Добре, да, ма какви високо квалифицирани кадри искате, след като не се плащат добри високи заплати срещу това, нали така? Значи аз сметам, че в... Всеки срещу труда си иска адекватно заплащане. Сам казвате, че пазарите около нас са доста по-атрактивни от това, което вие предлагате. Но не трябва да се генерализира. Значи има отрасли, в които възнагражденията са поне на нивото на европейските стандарти. Така, но ние говорим за общата представа в момента, защото наистина има такива примери, но те не са и толкова... Е такава, от нова година ще бъде
280 евро минималната работна заплата. Това е смехотворно. Как тогава с какво ще привлечете отвън работници и работна сила? С какво ние можем да сме им атрактивни? С диференциалите в възнагражденията по света. Във Виетнам работната заплата е 100 долара. И какво пак ще внасяме виетнамци? Е, що да не внесе? Защото някой ще каже, що пък не вдигнете заплатите тук на българите, защо трябва да се внасят, вместо да внасят? Значи, това може да го каже само човек, който не е произвел нищо през живота си. Всеки предприемач, не българският, всеки в Европа има лимит, който се нарича пазарна цена, която така или иначе е получена на някакъв конкурентен принцип и това е. Вземете българските велосипеди. България е, може би, световен шампион по производство на велосипеди на глава от населението. Давате ли си сметка, че българските велосипеди са с такъв огромен прием по света, заради това, защото в тях компонентът на ръчния труд е изключително висока и там е място, където българският производител може да защити себестойността. Като имаш лимит на цената или можеш да я продадеш по-скъпо, какво от това, че го произвеждат скъпоплатени работници? Значи ние живеем в един абсолютно подреден от гледна точка на пазарните правила свят. В този смисъл, към финала на разговора сме да ви помоля и за коментар на едни политически идеи по повод увеличението на цената на газа с 14% и това, че и някои други неща също се вдигнаха, и стоки и услуги битови. Имаше политически идеи за това да се ограничи на определени стоки, някоя кошница социална, така наречената. Това е цената без печалба. Или да се помоля търговските вериги и големите... Аз съм неподходящия събеседник за този сюжет. Аз така изключително вярвам в пазара. Смятам, че всякаква намеса на държавата е изключително грубянска и винаги създава друга форма на неравенство. Затова според мен пазара е онзи уникален механизъм, с който ще се намалят цените. Защото от друга страна, окей, увеличава се за българския производител 14% газта, но тя се увеличи и за румънски. И за австрийски. Да, наистина. В момента е такъв света, в такава тежка конкуренция. Това въпрос е в Европа, ножицата на разходите и доходите. Така е. В Европа и в Азия и в Щатите, че всеки трябва да извади най-добрите си конкурентни предимства. И да, тогава, когато енергийните ресурси почват да вземат част от разходите, то остава по-малко и за работниците, остава по-малко и за маркетинга, и остава по-малко, разбира се, и за акционерите. Оптимист за българската економика, така винаги ли разбира? Съм бил. Винаги съм бил. Радосвет Радев, председател на Българската стопанска камара. Благодаря ви за този разговор. Ето какво ще видите още в предаването.